Здрасти, Габи. Благодаря за въпроса относно практически съвет за спиране на отлагането. То е, както винаги, няма универсално решение, но това, което може би човек трябва, както винаги, е най-добре да бъде гъвкав и да погледне ситуацията и да каже какво нещо отлагам. Важно ли е, не ли е толкова важно, как се чувствам в момента, в какъв сезон се намирам, дали имам нужда да презаредя. Реално причината за отлагането. Понякога забелязвам как, когато искам да реша някаква задача, самото решение не ми е избистрено още. Знам, че съм го решил, обаче още има нужда от време да премина от подсъзнанието ми в съзнанието ми, да го осъзная какво гениално нещо съм измислил. И в този случай креативно отлагане е даже много добра идея. Човек да прави нещо друго, ако прави нещо умствено, да прави нещо физическо и обратното. Да, и по този начин да подходи спрямо ситуацията. Това, което много хубаво работи, е самото приоритизиране на задачите. Да кажем, че ги напише човек на лист или в Google Docs, даже в Google Docs наскоро почнах да прави един списък. При булетите има опция за чекбоксове. И това е супер готино, защото има желание да ги натиснеш тези чекбоксове и то се получава драскан текст, който е също много мотивиращо, и по този начин човек може да добавя задачи през телефона, през компютъра да ги редактира нещата. Това е също много хубав вариант. Преди време, като четох книгата Getting Things Done на Алън, забравих фамилията ли му беше или основното име ли му беше Алън, но той човек беше казал, хората твърдят, че той е популяризирал идеята, но в основата е кратките задачи, така като си напише човек списъка с задачи, с звездичка прави нещо, което може да го свърши много бързо, за 1-2 минути. След това задачите с най-висок приоритет А1, А2, А3, след това Б1, Б2, Б3, след това С, след това Д, за Д най-вероятно е за делегиране, но най-вече човек е хубаво да работи върху задачите, които са от категория А. Да знае, че винаги да има време за най-важните неща. И друго нещо, което също забелязвам и което много ми помага, е особено за големите задачи, е да заделя време. Кажа сутрин да го свържа с някакъв навик. Идеалният случай в първата половина на деня, или когато човек е най-продуктивен, се чувства, за някой сутринта, някой път е в края на деня се чувства продуктивен. За мен много добре работи след спорт. Тогава работи на 200% капацитет от мозъка и по този начин човек си казва, добре, ще работи по тази задача половин час, или 20 минути, или 1 час. Колкото човек може да отдели, въпроса е да не спира, въпроса и да има това търпение и на английски е compartmentalizing. Реално е човек така да се концентрира, че да мисли само за една задача, да не мисли за всички неща. Особено ако човек е умен и амбициозен, което на моменти аз изпадам в някакво такова положение, че искам 10 неща да свърша едновременно и това не работи. Мозъка иска едно по едно нещата. Или най-много две едновременно човек да ги работи. И по този начин умишлено да си кажеш в момента, това ми е най-важна задача, само за нея ще мисля. Всичко друго, каквото друга идея ми дойде, аз я записвам на хартия или в файл някъде. Въпросът е извън съзнанието, извън мозъка. Човек трябва да си го ползва за решаване на проблеми, решаване на задачи, а не да съхранява информация. И по този начин, когато умишлено и се тренира, отнема време, наистина човек да си казва, само това мисля, нищо друго не е важно. Може да е. Наистина да е важно, обаче за този момент, тези 15 минути, да кажем, или 25, ако човек ползва Помодоро техниката, само за това мисля. Всичко друго изчезва. Важното е да започне да завърти, да направи стъпките, това е което сещам за момента. Благодаря пак за въпроса. Ако ти нещо сетиш, добави. Чао и хубав ден!